Когато стана на 18, искам да се занимавам с OnlyFans. Замислила ли си се, че реално това е едно от най-сериозните решения, които можеш да вземеш някога в живота си? Замислила ли си се, че след това решение никога повече няма да си намериш нормална работа? А замислила ли си се, че след като не можеш да си намериш нормална работа, следователно трябва да дадеш цялото си внимание на платформата, за да се стремиш да изкараш някакви пари, за да можеш да оцелееш? А замислила ли си се, че много момичета не комуникират с семействата си само единствено заради това? Замислила ли си се някога, че реално доста голям процент от ОФ момичетата лъжат за това какви пари изкарват и всъщност не е толкова лесно да се изкарат пари. А някога минало ли ти е през акъла, че има OnlyFansърки, които едва връзват двата края и не могат да изкарат повече от $400 на месец? Няма лошо да се замислиш в това, че и доста хора гледат по доста по-различен начин на теб и не искат да имат общо с теб. Не искат да създават бизнеси, не искат да се обвързват с теб. Замислила ли си се някога, че тези снимки и тези видеа реално се седят завинаги в публичното пространство